Така, здравейте всички. Dark Joe е тук. И добре дошли обратно в League of Legends. Този път... Също аз отново ще играя Soul Top, обаче си съм Ренгар. Защото съм звер. А пък аз днеска пак съм момчил, ама този път ще играя... Пак съм момчил. От такъв ще си. Ама ще играя с Лушан. Те вероятно имат трол или нещо такова, защото имат... Тоест нямат сапорт. Което е странно. Знам кой тролва топа или мида. Monsters can be made to fear. Обаче не знам топ. А, ни почнахме ли? Сега Ренгара почна да стои. Whose head shall I take? Да е Jarvan 4 с... За мен е лично доста грозен скин. Welcome to Summoner's Rift. О, то заболи, бе. Айде ще му хилпна. Да не реви. Но. There is the hunter and the hunted. Тъй, значи прави си изводи. Jarvan е гей. Catch their trail. Извод номер 2. Леона е майка му. Аз като почвам с Ренгар да играя, знаеш колко армор имам, бе? Около 35 армор, ти имаш 25. Брат, този го мютвам. Той ма Strike дразни when много. ready. Седи. Точка тебе! Minions have Order spawned. pick is for bronze. Къде тебе? Само че ти казваш... ти. Да Брат, не плава. може да говори. I seek only the strongest. Има ми Убертин, умирам. Have fun, guys. I'll have fun with your mama. Walk the killer's Ара, path. аз спирам. Може па и да няма троле, може просто да не. При нас само един за сега е топа. На топа ще бъдат двама. Сам казвам. Да се впре. Сега един. Той още не се впре. Аз тук на тази шиора и само я ръжа. Comfort breeds weakness. A true hunter never rests. Come on! Come on! Еч! Брат, обожавам смеха на Ренгар. Run! Run! The scent of prey. Ще имам First Blood и ще... не, защо You не? have slain an enemy. Fight! Да, Walk the killer's path. why? Yes. Тъй. На Фьора хубаво изцепих зелето. Вие на бота как сте? Виж. Да, видя. Monsters can be made to fear. Не ми е много трудно да фармя с Ада, брат. Сапа ми Аз не поле. мога да фармя сапа. Мумуто е при вас. Как Фьора няма да на е при всяка нас? делки аркадиви. Да сложи лахт. И аз сложа така. Че му помияш. The scent Леона е of доста добра. prey. А Калито се появи при Лео. Не щяхме да я убиме. Comfort breeds An weakness. Ти си enemy пуснала has been хилт. slain.
Да, браво, дай. Казах ти, че Брант е супер силен. Another Yes, piece best for impulse my to German. collection. You're mean. Slow down. Да си шо иска да си играем. Strike when И на бота ready. ги убивам яко. Ушен Про. Stand ready. Скочи. There is the hunter and the hunted. Проже, браво. Let's see what they're made of. Те ще ти свърши маничко така. Чучко ще я да кажа, чучко. Да, според. Catch their Ние не trail. може да ги мърднем от тяхната кола, бе. Аз бъдат с тъс само ще. Easy prey. On my wall. An enemy has been slain. Thank you, Джарлане. Твоето дупи заебане. Брат, видя ли какво направихме с Джарлана? Не. Даже да го видиш тията изкифи. Ау, Казикс дойде да мисли. О, мага, ние имаме Ренга и Казикс, бе. Да, бе. Аз чак сега го съда. Аз съм по-добър, защото имам скин. A true hunter never rests. Whose head shall I Все пак take? на... Ще успея. Имам още по-малко фарм. Аз имам 31. Comfort След това breeds ще правя. weakness. Аз изобщо не съм фармил, аз само се опитам да убия филата. Също тя се опита да му уби, обаче. За сега нито един път не успяваш. Как се развие. Lesser creature. Right. Come on. Right. Йоп, мана, брат. Defeating cry. An enemy has been slain. Haha. Thank you for къса. Браво, че къса, бе. Че го пеля. Carve off a souvenir. Спри, човек. Брат, спри ти камера. The scent of prey. Имам ут. Те, много са на бо. Monsters can be made to fear. Брат, ние сме 7-0, бе. И пах ти. Дадох кил на Леона. Catch their Защото сега ще виж какво trail. става. Айде да ще скоча на този. Your team has destroyed a turret. A true hunter never rests. Да си брат, само чака минута да дойде. Nothing will escape. Обаче аз сложа ладец. С 5 лева ти си 7, бе, бах. Whose head shall I Брант, 7 от take? всякъде. Тос. Съд. 3-0, Брант. Виж какво прави брат на бота сама. And the О, сега. hunted. Леоната е по-добре. Не, бе, аз имам ут, бе. Аз съм по-добър. Let's fight. Опа. GG. Сега гледа стана бота. An enemy has been slain. Double kill.
О, чакай малко. Юту. Shut down. Наистина? Really? I seek only the strongest. Enemy double kill. Really? Walk the killer's path. Бягай. Убиха те. Listen. Бягай, бягай. Трима са. Ута ли си пусна, Ут? Strike when ready. Кой ме поправихме? Аз тук филата да взема както си искам. Shall I Обаче, брат, take? тя само стои до кола, аз не мога да е тази дайна, защото тя ще изпусне вода. Ще ме изсвели. Ти пусна ли си Ута, като те гониха, бе? Да. Аз имах избора да се върна, да убия Мумо и да умра, или такова. Колко милиона имаш, бе? Не се, спя съм малко. 54 аз пък. Съса. При нас ли? Едва и ще отсича. Comfort breeds weakness. Yes, бе. Walk the killer's path. Don't trip. An ally has been Стига, бе. slain. Наистина ли, бе? А, да, бе, Has мати! been slain. Давайте нашите са! An ally has been slain. An enemy has been slain. О, май гад! Kill. Квадракил! Трипъл напред. Monsters can Умрях be трипъл. made О, to fear. Slow down. A true hunter never rests. Scare. О, този бранд A fitting 12 минута prize. 244 апа, брат, аз не знам какво ще прави. Ти, Let's fight. I seek можа да only убия the strongest. Ох, как ги биш. Ти да си пусне игнайтър, бе. Пусни си кобичка, бе. An enemy has been А, slain. за нищо ли, бе? Наистина ли, бе? Nothing will escape. Добре. Catch their trail. There is the hunter and the Мога да разбера hunted. защо Казикса ще репорта бан за хакове, като за League of Legends хак не съществува. И той е бял. Играта не може да... О, ако има шут, брат! Не, нямаш, мам. An enemy has been slain. Не ще да е по-брутално да изсели при суда. When ready. С филата. There is the hunter and the Your hunted. team has destroyed a turret. This is mercy. The scent of prey. Никой не се гордя от себе си, черен съм. Нега гледа. Lesser creature. Сам да взема после критикала, брат, не знам. I seek only the strongest. Въпреки, че нямам мана. Науча не взема ли статика, бе?
Walk the killer's path. Ти вземаш ли му? Аз не играя много уша. Защото не си добър ли? Нещо по-зад. Whose head shall I take? Чай, че се кали, брат, искам. Най-децето, нали трябва да се дава тако си? Monsters can be made to fear. Акали. Джиджи, Акали. A true hunter never rests. Catch the Oh, bro. Killing spree. comfort breeds weakness. Че, гледаш ли скоростно изселване? Гледаш ли, ма? Гледам. Гледай сега. Their heads will adorn my wall. Стига, бе! Няма да убиш! Not another piece for my collection. Ой, се образяваш, педалче. Осучу. Не, бе. Цигани! You're so no OP. Цигани! Всяко му убито с не знам. Този дел отиде. Кое, бе? А Муму. Нямай тапя се. Машико. Ти не беше на фул. Аз трябваш да убия Ишето. Strike I should when close the- ready. Еко. Сам казвам. О, Бранда! Unstoppable. Бранда, брат, къса майки. Has destroyed a turret. Be made to fear. Double kill. Ще кара Whose спорта. head shall Защото I само take? дрънка, брат, да уме. Брат, не е репорт, те просто бранта си финат. Виж сега прави. An enemy has been slain. Catch their trail. Че няма хубаво, брат. Аз имам пък. I seek only the strongest. Аре да пушвам и да побеждам. Бах, ти да сега ще е бил. Ха! Let's see what they're made of. Така. An ally has been slain. An enemy has been Comfort slain. breeds weakness. An ally has been slain. Отчаявано ти казах откъде изгледа. Ти бягай. Ако стъни, брат, не. There is the hunter and the hunted. Фак. Бегам. Their heads will adorn my wall. Godlike. Ashes and dust. Трябваше ми да направи. Strike when ready. Но му също е репортна. О, факове! An ally has been Давай! slain. Е, бах ти, бе. Double kill. Да. Walk the killer's path. Е, бъде никога мама да е. Hunter never Този език rests. толкова надразни, бе. Искам играта да продължи, докато не ми излезе си квеста. The Hunt Zone. The scent Просто of аз prey.
Ники, пускай на бота, бе. Let's see Ние ще ги what оправим на they're топа. Имам made улт, of. почвам с улт. Знаеш ко, първо почвам с улт, после. Аз ще се An дъс. enemy has been slain. Сапорта има повече скил от Shut мене. down. Съпорт There си is the взима сам. hunter and Да. the hunted. This is real. Let's fight! Another piece for my Ама дошъл collection. кулика чувак. Cry. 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 Your team has destroyed a turret. Cry. An ally has been slain. Стига, бе, сега късвата се. An enemy has been slain. Comfort breeds weakness. Enemy killing sprees. Easy prey. You have slain an enemy. Monsters can be made to fear. Cry. След бра... I seek only the strongest. Няма да бия. I'm not the support, I can't def. Logic. Fuck A logic, брат. fitting prize. Right. Come on. Този брат само ма късва. Сръцам фаер клипа. A true hunter never rests. Реши да им влезе. Ома, гледай, щит има 102 адър. Аз имам два пъти повече от нея. О, да демидж. Catch their trail. Убий, You айде. have slain an Ти сега ще enemy. умреш, дето и аз. Enemy На ваш че rampage. няма. Чакай, На ваш че няма. Killing spree. 7 минути, ако те убият. Shut down. Scent Поддържи един of миньон, който... prey. Дай. Your team has Flash! destroyed a turret. Бро флаш. Вали да вземеш реда. Whose head shall I take? О, Да, взех да. 408 на той, бе. Да, ако няма. И сега. Walk the killer's path. An enemy has been slain. So fast. Lesser creature. Comfort breeds weakness. Да, този казик здразни, да. There is the hunter and the hunted. Бран, той си има всичко, бе. Успях! I seek only the strongest. Брат, успях! Не знам как, An обаче ally успях. has Не, been не се бича, slain. брат. Catch their Успях се малко. trail. The scent of prey. Обърнахме ли ги някак си, като направих улт? An ally has been slain. An enemy has been slain. Carve off a Айде бе, казик, с какво стана? Triple kill. Виж какво написах на казикса. Добре, трипъл стабилно. A true hunter never rests. Ома го, още нямам бонтут. Еми, купи си го най-накрая. Each trophy a victory. Оф, Каю... що съм толкова сопа, бе?
Как се пише Prophetic? Prophetic. Monsters P can be A made to You fear. don't even know what game you are playing. Just meet him. He's retard. Така. Walk the killer's path. Извод номер 3. Казик трябва да се запише на още по-английски. Така, аз вече Nothing will почвам escape. да убивам. Казик със сигурност е някакъв По-инглиш. мърсен педерас, дето спи там в мазето до трошията. Толкова. Strike when ready. Казик се, знаеш как ще умре, ако съм там? Уф. То забяга, че идват и още. Правим да човек само като спусне ето и те стоят да Whose гледат. head shall Ето кое I беше. take? Don't trip. Come on. Unstoppable. Мисли, че направи нещо. I seek only the strongest. Unstoppable. Let's fight. Цели ма. Искам клада. Аз искам пента. Catch their trail. Това кое? This is An enemy has been slain. Dominating. I'm just getting started. Your team has destroyed. Така, тук направо стана зверското изсилване. Right. Your team has destroyed an inhibitor. Carve off a Your souvenir. team has destroyed a turret. О, колко източи. Your team has destroyed an inhibitor. Breeds weakness. Така. Опа. Walk the killer's path. Your team has destroyed a turret. Not so fast. Грешен фокус, грешен фокус, грешен An фокус. ally has been slain. Creature. Godlike. Да сега, ето и загубихме вече. Shut down. An ally has been Кой ще прави slain. този? Whose head shall I Чарване. take? Давам в тебе моето момче. An ally has been slain. Ще му направя. Sorry. A true hunter never rests. Easy prey. Нас ли изнаха, бе? Да. А пак ние убихме само един. Я се... То аз го убих сам. Просто се кефя тук, как го насрах. Дали шит. Ама... Те ми скочиха двама и аз насрах едината вече. Ще взема... Ще знаеш кой взема? Кое? Ну и за атак спид, кой беше то? Рунан Хурикан. Ну и дето хем като стреля, Хюрикейна, да. хем като стреляме, другите стреляме. Monsters can be made to fear. There is the hunter. Ай, правилно тоби The в влечката. hunted. Гледай го сега правилно да врат. О, виж колко прави, бе. Nothing will escape. An enemy has been slain. Браво. Let's see what they're Дебелата made влечка. of. Аре, аз си пускам мута веднага, като тим там. И аз. The scent of prey. Ще сента. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Само сута я убих. Ти беше фат A ланшот. fitting prize.
Беше един голям мач. Strike when ready. Аре, танковете. Slow down. Their heads will adorn my wall. Nothing will escape. Отбраната ги Your team has destroyed a turret. The enemy's inhibitor is respawning soon. An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Но... The enemy's inhibitor Не са is ги бият от respawning начало. soon. Да, направо ги изкъртихме. Изкъртахме ги. Иска. И това беше от нас за сега. Отново пак победа. Опа, беда. Ще се видим следващия път с или пак с Лик или с някаква друга игра, няма значение. Винаги ще е забавно. Следващия път животни.